Здравейте, пичове, аз съм BadGameBG и днеска ще играем не с моята сестра. Вече съм си намислил приятел, който ще им помогне с играта да играем. Ето вижте, казва се от умен по-умен, някои я знаят, някои не. Това са топчетата, които ние сме си избрали, зелени и жълти. Така, целта на играта е да направиш ето така и, например, пише нещо, което стои в банята с буквата Ж. И който първи отговори, трябва да си го сложи и да каже веднага. Ако е грешно, отива при грешните. Ако е правилно, отива ето тук в тръбичката. Ето, вижте сега. Като кажеш, например, с Ж ли беше? Да, с Ж. Например, не се сещам, но все едно съм казал нещо. Хоп. И отива. Така, нека да започнем. И днеска нашия гост е най-добрият ми приятел. Да. Казва се Божидар. Които не ме познават, вече да ме познават. И аз имам свой канал. Чакайте, само да отидем малко назад. Е така, Божка. Да. Ще е И аз имам мой канал. Окей, нека да е. Да. Чакай да дойда от тук, че твърде явно много днес. Да! Днес чуйте. Ще... Така, нека да започнем. Искам един път да го направя аз. Добре, ти ще въртиш. Сега. Аз Топчета са тук. Така, нека да започваме. Аз ви казах нека, той ме пита пръв какъв цвят да си изберем. Аз реших този път той да е с сините. Така, почваме да въртиме. Ама чакай малко. Е така, и аз да го виждам. Те няма да го видят. Е така, не. Да, е така. Реших. Така, пише инструмент, с който започва с буквата М. Ще играем 8 рунда. С буквата М. Ти сещаш ли се нещо? Ако не се сещаш, да въртим. Казвайте отдолу в коментарите. Брои си метален ключ? Метален ключ? Не. Може би, давай. Не. Това не е инструмент. Гачен ключ е пълно. Напитки с буквата Н. Наркотици. Да, напитки, да, точно така. Чакай. Добре, да. Аз се сетих! Нестли! Чай Нестли! Който вече не се продава. Да. Предмет в кухнята с буквата Ц. Казвай. Такова, в което се казва сол. Солница. Ц ли бе? Ц казах, не С. Аз чух Ц, аз чух С. Айде, солница се казва. Аз чух Ц. Без хейти, вид метал. Или медал, не метал. С Ц. Как вид метал? С Ц. Аз не съм по металите. Вид. Опа. Политик. Не, футболен клуб с буквата З. Не. З, да, З. Сигурно. З. Ние сме много по футбола. Не знам, човек. Чакай, аз мога да се сетя. Ти се. Чакай, че аз много хубаво да ги познавам. Не се сещам. Дай един път и аз. Сигурно, нали? Да, не се сещам. Ако може. Анимационен герой с буквата Н. Тук вече. Нас коментата. Мате. Нас коментата. Анимационен герой. Анимационен герой. GTI.
Наркоманите. Нико Белик. Нико Белик в GTA San Andreas мисля, че беше. Да му по... Нико Белик, той е анимационен герой. Нита. Тя баш не е анимационен, но ще го приемем не за двамата. Така. Каза? Нико Белик, ако някой го знае от GTA. Аз не. GTA San Andreas. Политик. Това да го минем, защото да я. Знаете ли какво, хора? Тъй като аз не мога... Бошка, ми подай другите работи, ето там са. Тъй като ние не знаем. Да ги поправим, защото... Да ги вземем, защото това ни свърши вече. Кой рунд беше? Това беше пети. Шесто нещо. Не, пети рунд беше. Вити граби за околна питка. Опа, тук не сме били. Дай това да го сложим там. Чакайте се. Това едва се слага. Ако някой това ми беше така да звънеше ми миналата мелодия на това на телефона. Ще сложим телефон, че някой мога ми звънне. Да, вие разбрах. Мисля, че... Хора, вижте в колко го снимаме. Ако не го виждате 0,56. 12. 0 гадно. Айде бе, влезна най-после, хора. Влезна. Дай сега аз да врътна един път, че ти... Айде, вратни. Нещо кръгло. Че ми писна. Айде, бе. Тестено изделие. Не знам какво ударение. С буквата Р. Да, Р. Не, това не е ли са? Р. Накрая на Добре. С. Аз пък къде са? Не се сеща. И аз не се сещам. Дай да се редуваме. Безалкохолна питка с буквата К. Не, дева. Ще да кажа Кока-кола. Да, казвай, айде. Кока-кола? Кола. Кока-кола. Опа. Газно и... Да. Сега мисля, че сме равни. Ама тук има едно. Има име на момче с буквата Е. Елвис. Имаме такъв приятел. Вид игра с буквата П. Това е предпоследен, мисля, че. Не знам, още един момче си играем и ще спираме. П. Не се сещам аз. Ти сещаш. Име на момче с буквата А. Алекс! Алекс! То не може вече. Що? Той е хвърлил първи. Последен рунд, хора, за... Не, може ли да се да върна? Добре, айде. Айде. Филма звезда с Ч. Не, аз се сетих за Чарлз Бъркел, той е баскетбол. Сетих се. Кой? Чарли Чаплин. Да, това е филма. Безалкохолна битка с буквата Д. Аз знам повече топчета. Той ме победи, хора. Това беше... Ама не, Дени, колко топчета имаш? 3. Тези минус 2 ти пък ставаш с едно, аз пак те бих да изиграем още един момент. Няма да ни остане време. Искате ли втора част? Пишете в... коментарите, може днес да направим. Пак? Да, може. Може само зависи колко гледания днес ще има, ако са 10. Рекорда ми е 200 гледания. Браво, колко на ден би си събрал? Не знам, колкото те решат. Добре, който... Ако има... Добре, хора, вие преценявайте. Чао, аз бях... Дай за малко, ти всичките толчета ги... Аз бях BadGameBG, ние сме... Аз съм Gaming Cove Players, абонирайте за моя канал, моля. Да. Така всичките ги вкараме. Чао, хора, забавлявайте се и бъдете здрави. Чакайте, всичките ги вкараме. Вкарвай ги, айде. Чао ви. Довиждане. Лека нощ.